Здравейте от фермата Аспержи. Показвам ви и третия етап от почистване на нашите полета. И тези израстъци се премахват. Тук вече ги няма. Израдват се всички до основата на земята, защото който не е рязал аспержи, то не знае, ако тези всичките неща останат над земята, когато изсъхнат и когато почнем да ги берем през пролетта, те стават като острета. Толкова са твърди и остри, че пробиват пръсти и нараняват много ръцете, когато се берат. След като ги изрежем, ето така, ги събираме на камара и ги изнасяме от полето. Това е етап номер 3.